Закачва се брадата най-напред до Бог и се дигне нагоре и се достави. Ръцете са на ръка. По този начин се поставя ръцете. Закачва се брадата. Използването на индивидуалните средства за защита, трябва да ви кажа най-ефикасното средство за защита. Партията ти бъде на родно-мониторни градини, дихателен апарат, наречен респиратор. Вътре това е филтър, пред който се прочиства идеално въздуха и не може да достигне замърсен въздух до човешкия организъм. Видяхте ли всичко? Да! Това е.